е за риба. Ето го и екипа, Кришчо. И отзаря Влади в тъмното. И часът е 6:30. Дойдохме на реката. Ето го и Владето. Аре, Влади. Добро утро. Айде да почвам. Кажете за днешния риболов. Топе. Капотясваме като кучета. Търсим нови места. Засяяме. Аз имам една откачена риба и това е. Ето е още една пастърва. Айде. В бързичето. Опа! Ето и следващата бута. Ооо, брат, виж варицата, виж. Какво прави? Пайса, обри това. В мене, голяма. Паси мамата. Свали го от това. Свали го от сьонгова. Брат. Откъпче го бързо. Аз съм с камера, няма страшно. С камера съм. О, брат. Аз казах на това силикон, че ще снима. Бах ти рибата. Брат, това е 50 санта сигурно. Видях, бе. Ще ми ядеш силикона, а? Ай, пръчката. А? Тръгна надолу. Тя в течението стои. Май идва към тебе, Крис. Тръгва надолу. Е там, между течението и това. Идва към тебе. Пак тръгне към течението. Не, ще се откачи кой фаниш или ще скъса. Да не пипнеш кордата. Виж по тебе, малко по тебе. Надолу, бе. Виж, крив е до тебе, бе. Там. Стой, кепа във водата го направи. Тука, тя е тука. Виждаме. Предава се. Крища, бе, може да я кепнеш. Моля ти се, не се откача. Под кепа ти мина, бе, Крис. Майко мила, какво е това, бе? Ох, какво стана?
Нещо, не са активни рибите. Тая сутрин. Чайте да сменим вода. Някакъв траутюнче по-голямо с единични куки, може би. Какво стана? Леко се залеждат водачите и тогава залепват завъриците. Аз се чудя какво става. Обаче е доста студена. Ръцете ми измръзнаха. На траутюнче. Да видим на него ще имаме ли успех. Чайте да опитам задържане. Така приключи риболовът в Гърция. Аз го пиша успешен. Може да фанах 2 рибки, но едната е около 60 см. Огромна. Въдичката се справи перфектно. И това е. До другия път. Ай!